200 години история. Звучи внушително. И е така. Рядко историите продължават толкова дълго. Но историята на Винербергер, най-големият производител на керамични тухли в света, оцелял през какви ли не кризи и войни, продължава и до днес. Започнал през далечната 1819 година, днес Винербергер е символ на качествени и устойчиви решения за строителството. А теми като енергийна ефективност и опазване на околната среда са сред най-важните приоритети на компанията. Но нека се върнем в началото, когато младият Алоис Мийсбах, учейки за строителен инженер и изучавайки техниките на древните римляни за производство на тухли, решава да отвори първата си тухларна. Годината е 1819. Бизнесът на Мийсбах се развива успешно и произвежда 1,5 милиона тухли годишно. Години по-късно той дава началото на експанзията на Винербергер. Притежава 9 тухларни във Виена и околностите й. Компанията върви с много бързи темпове и това осигурява работа на над 2000 човека, като се превръща в един от водещите работодатели в района Бохемия. След време, Мийсбах предава компанията в ръцете на племенника си, Хайнрих Драше. Той разбира каква огромна организация е създал чичо му и не го разочарова. Продължава разрастването, като през 1869 година произвежданите тухли вече достигат 188 милиона. Успехът на Мийсбах и Драше е премислен. Компанията предлага широка гама от продукти и заема важно място както във въгледобива, така и в строителната индустрия. По този начин се затваря целият производствен процес. Винербергер разширява дейността си на нови пазари. Тя е една от първите австрийски компании, които пускат свои акции на Виенската стокова борса през 1869 година. С разрастването на компанията, тя става основен фактор във Виена, като дори в момента голяма част от сградите са с тухли от Драше. Драше обаче знае най-важното, че бизнесът се развива благодарение на неговите служители. Той е коректен с тях и е един от първите индустриалци, които добавят към заплащането на служителите си и социална придобивка. Построява жилища за работниците си, за да могат да живеят при по-добри условия. Винербергер има и своите спадове. През 20 век минава през редица възходи и падения. След Втората световна война губи повечето си предприятия. Поради нуждата от възстановяване на Австрия след войната, компанията се възражда бързо и достига своя пик. В България Винербергер стъпва през 2004 година. Стартира с инвестиция от 25 милиона евро за реконструкция и модернизация на керамичен завод Луковит. Заводът в Луковит е оборудван с най-модерната техника за редуциране на емисиите на въглероден диоксид, защото опазването на природата е основен приоритет за Винербергер. Компанията остава вярна на традициите и продължава да се фокусира върху хората, като се грижи както за служителите си, така и за своите клиенти, партньори и обществото като цяло. Много са инициативите в подкрепа на социално отговорни каузи. Към този момент мултинационалната компания заема водеща позиция на пазара на тухли с 200 завода в 30 държави в света. Постепенно присъединява към продуктовото си портфолио решения за покриви, ВиК инсталации и настилки. Днес, с оглед на огромния си опит, Винербергер използва ефективно природосъобразните ресурси, защото вярва, че е важно не само да се строи, но и да се строи с мисъл за опазване на околната среда, предлагайки естествени керамични материали. 200 години Винербергер. Една история за находчивостта, борбата и стремежа за подобряването на качеството на живот на хората, придавайки добавена стойност към всяко едно решение за строителството.